Здравейте хора, добре дошли в новото ми видео. В него, както сте прочели от заглавието, ще говорим за книгата Руал Дал "Вещиците". За тази книга, според мен, има много неща, които могат да се разкажат, но аз ще ви разкажа малка част, за да може после, ако искате, да я прочетете. За книгата първо ще започна, че книгата е подходяща както за големи, така и за малки читатели. И в нея се разказва за едно момче, на което родителите почиват и се налага баба му да го гледа. И докато го гледа, тя му разказва за различни истории, за различни вещици и как изглеждат те. Разбира се, както тя казва, да срещнеш вещица е много рядко, но има шанс. И това момченце среща вещици, докато са на почивка с баба си. И след това нататък се случва много интересни неща, за които няма да ви разказвам, за да може да прочетете тази книга. И само ще ви кажа, че книгата според мен имаше доста неочакван край. Също така за Руал Дал, той пише книги за възрастни хора, но най-популярните му детски книги са Чарли и шоколадовата фабрика, ГДВ, Семейството Пашки, Джеймс и гигантската праскова, Матилда, Фантастичния господин Фокс и много други. Това е от мен. Ако искате да продължавам с различни книги на Руал Дал, може да се абонирате за канала ми и да харесате видеото. Довиждане и до скоро!